Здравейте, аз съм Габи от фирма Modatel и ще ви покажа калъфите за Huawei Y625. Започвам с един термополиуретанов калъф с гланцово покритие отстрани, матово по средата. Този калъф ще предпазва както гърба на вашия телефон, така и всеки един ръб по края. Може да го съчетаете с темперирано стъкло за по-добра защита и предпазване на вашия екран от счупване. Този калъф го имаме и в различни цветове. Също така за модела предлагаме едноцветни и цветни калъфи. Пластмасова вложка отвътре, хоризонтално отваряне, ставащи на стойка по този начин и магнитен механизъм. Всичките тези аксесуари и още много други за модела може да разгледате на нашия сайт modatel.eu.